Айде, че затварят така. Не може да това вода. Не. Явам на къде забих. Ти му една глътка, ма трябва да е. Да не го трябва. Не беше така. Качва се. Качва ли се? Да. Даже клип има. Аре, Гоша! Да. Гоша! Гоги! И тук така. Ще видиш най-колко. Ай там, долу. Айде, Гоги! Как откъде се качва? Тука, мънч, тука. Шест без 10, айдете. Почвам да стържи. Мене. За ръки? За яде. Стаплим на две ръки. Аз се биба чуш. Абсолютно. Какъв челя, да се видиш. Те го и пистолетче. Дайте да фана. Кое? За кой да фана? Само да съжда често тук. Да, дай да му видиш и аз съм тук. Давай, Гоги. Давай, че. Айде. Айде, Гоше. Айде, Гоги. Давай. Давай, Нато. Става с символит вече. Не, той че са скрит. В боковете. Ще видим него. Това ще е само един час. Да. Всичко хубаво е красно. Аре, Гоги, давай. Давай, Гоша. 2-3 месеца някъде ходим в Пловдив. И я виждам с абсолютно права коса, абсолютно добро той. Гоше, ела татко тук по стълбички. Почна се уморя. Леко, към размешно. Дай на тези спързалки, Гошко. Дай тези спързалки. Давай на тези. Ата, виж колко. Давай. Пускай се. Васяко. Гоги. Айде горе. Ставай на стоиш тук, няма да мога да ги минеш. Не мога да ги мини всички. Айде, давай, пускай се. Давай, дай. Продукти. Как поглежда?
Много ли че ти за игра? Аз виждам Дуня Линка, кога ще ли ти за игра? Гоги, виж Чичо, виж. Къде много сме вкъщи? Виж, Чичо, Гоши, махай на Чичо. Гоги, махай на Чичо. Айде, ой. Давай нататък, Гоги. От едното на другото, не ме са. Ти ако се една, видиш, те са много човек. Скай го са. Не за да поглед. Ама ето не са да. Гоши, айде дай. Това на замък. Айде. Давай нагоре. Давай нагоре, Гоги. Да, аз съм снимал кръстник. Давай. Как е полека? Замъка. Давай нагоре да се пуснеш по парзалката. Кръстник, чакай долу на парзалката. Гоги, тук, Гоги. Е, тук да се пуснеш пред татко. На парзалката. Виж тати къде, ела. Виж тати, не, Гоги. Айде, идвам. Тати не е там. Виж тати къде. Е тук на парзалката, Гошко. Стой там. Ела с Чичо. Ела бързо. Хоп. Е тук имам парзалка. Е там пред тати. Давай. Хайде хоп. Аз тук няма да се кача, защото може да не ме издържи.